Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, предаването е Доброхран. Ще ви представя вкусна и здравословна рецепта. В миналия брой ви показах как да си направите много вкусни овесени ядки. Ето ги тук. И сега ще ги направим на една вкусна гозба с домати, лимон, сусамов тахан и риган. Ще започна с умесването на овесените ядки с сока на половин лимон. Ето така. Изтисквам лимона. Хубаво е доматите също да са леко кисели, затова използвам розови домати. Така ще придаде на овеса един много хубав, така леко кисел вкус. Добавям лимона, слагам около една супена лъжица сусамов тахан, понеже това е чаяна, слагам две. Малко риган. И сме почти готови. Остава да нарежа доматите и да разбъркам всичко. Така. Време е за доматите. Тях ще ги нарежа на купчета. Така ще получим много хубава овесена каша, която си е пълноценна манджа. Ще видите, приготвя се доста бързо и вкусът е много, много хубав, тъй като овесените ядки, съчетани с сусамовия тахан, става нещо като един вид майонеза. И когато добавим към така получената смес малко лимон и домати, много добре се съчетават единия вкус с другия. Разбира се, вярвам, че тази рецепта е една относително и сравнително здравословна храна, затова ви я и представям. Доматите са нарязани. Слагам ги в купата при овеса. И сега разбърквам до получаването на нашата овесено доматена яхния. Уха е чудесно. Готово! Виждате, много бързо. Вече сме готови с нашата манджичка. Сега ще опитам. Да ви е сладко, всичко най-добро и до нови срещи!